Здравейте и добре дошли в студио Шампионска лига. Химнът на най-престижния европейски турнир отново ще прозвучи на българска земя. На крачка от основната фаза един срещу друг ще излязат шампионите на България и Гърция. Левски срещу АЕК Атина в двубой с огромен залог. Място сред най-добрите тимове на континента и повече от 20 милиона евро. Кой ще наделее в първата битка? Отговорът предстои. Време е за завръщането на Шампионската лига. Да започваме. До началото на сблъсъка между Левски и АЕК вече остава по-малко от час. Време да се прехвърлим на националния стадион, за да разберем каква е атмосферата. Там е Калоян Кюпчиев, който следващия час и след двубоя ще ни среща с главните действащи лица. Калоян, здравей, готово ли е всичко? Добър вечер! Можем да кажем, че атмосферата вече е наистина един врящ котел, който ще бъде националния стадион Васил Левски. Час преди началото на двубоя вече почти всички 40 хиляди по трибуните вече са тук, за да подкрепят отбора на Левски. Между другото, преди броени секунди за първи път прозвуча и химна на Шампионската лига и ентусиазма със сигурност беше на изключително високо ниво. Някои със сигурност си спомниха преди 17 години за славния начин, по който Левски постави началото на своята огромна европейска приказка. Други за първи път на националния стадион като сини фенове чуха този химн и си пожелаха след 2 седмици това да бъде една традиция, която до края на годината да може да се чува отново и отново. А ние се намираме съвсем близо до вратата, на която Мариано Огнянов отбеляза първия гол в историята на български отбор в Шампионската лига. Само вижте какво се случва. 40 хиляди пеят като един подкрепа на Левски предвид голямото препятствие, което им предстои, а именно първенецът на Гърция АЕК. За това ще говорим малко по-късно, но просто се насладете на атмосферата. Атмосфера, която всяко едно дете със сигурност с синя фланелка и с син шал е мечтало дълги години. Калоян Кюпчиев от националния стадион Васил Левски. Наистина виждаме, че там нещата вече са разпаляни. Очакваме с нетърпение началото на двубоя, а времето до него ще прекараме в компанията на футболисти от две от най-силните и обичани поколения на Левски. Единият е безпощаден голмайстор и попаденията му допринасят за 6 шампионски титли през 70-те и 80-те години. 20 години след него другият ни гост става част от синята приказка, на чието страници са изписани четвъртфинал в турнира за Купата на УЕФА и първото за България влизане в групите на Шампионската лига. За мен е удоволствие да кажа добре дошли на Емил Спасов и Николай Димитров. Изключително ми е приятно да ви видя в студиото. И на мене. Добре дошли. Заповядайте. Ники. Добър вечер. Добър вечер. Предполагам, еуфорията, която видяхме на националния стадион, със сигурност се завладяла и вас. Все пак две сини сърца туптят тук срещу мен. Господин Спасов, как е настроението? Ами, при повдигнато цяла София е в синьо днес и с оглед на това, че билети трудно се намират за тия матчове, означава, че се връщаме към уния времена от хубавите наши години, когато за такива матчове се даваха агнета, за да присъстваш на стадиона. Но най-важното е, че първенството в България, матчовете в България стават изключително важни и хората видяха, че специално в клуб Левски, нашия клуб, се работи добре тук от няколко години и с оглед на това, че сега и парично нещата са вече положителни и по-добре, с оглед на и селекцията, която се направи според мен изключително успешна за сега. И разбира се, представянето в матчовете тук в последния месец, което е изключително, класирането за следващия кръг. И разбира се, тази вечер е много важна от естество. Играем също един гръцки отбор, както се казва, ние на време ги учихме на футбол, сега стана обратното, за съжаление. Но един силен отбор, шампион на Гърция, който последните години така доминира в гръцкото първенство. А и да не трябва да забравяме, че в Лигата на конференциите достигнаха до четвъртфинал само преди няколко месеца. Така че един сериозен тим с още няколко нови попълнения, доколкото разбрах, и ни предстои тежък двубой. Но все пак ние гледахме Панатинаикос само преди дни и виждаме, че не са в края на краища Панатинаикос от техното ниво. Отбор, който също играе в първенства на Лига Европа и Лигата на конференциите, така че разликата между тях не мисля, че е кой знае колко голяма.
Така че при едно добро представяне, спокойствие и пълно себераздаване, мисля, че може да излезем от често този бой и да се класираме в топ лига на Европа. Ники, когато Левски счупи хегемонията на Лудогорец преди няколко месеца, очакваше ли лично ти подобна европейска кампания, която да доведе отбора 17 години по-късно до прага на основната фаза на Шампионската лига? Аз честно да си кажа, тайно се надявах, но наистина, според мен, момчетата надминаха очакваните и въобще всички хора, които работят в момента в клуба, тъй като, имайки предвид много дългата пауза и суша от шампионската титла, смятам, че всички щяха да са доволни просто на европейско участие, но наистина отбора, имайки предвид и това, което каза господин Спасов, добрата работа, която се върши на всяко едно ниво в момента, това нещо дава отражение и хубавите трансфери, които се направиха, според мен е напълно заслужено мястото, на което е в момента отбора. Ние ще минем в детайли във всички тези неща за организацията, за трансферите, но ми се иска преди това да започнем така с един поглед леко назад, особено намигване и към теб, защото ти си младо момче, но пък преди 20 години беше част от този отбор, който влезе в групите на Шампионската лига. Сега ще си припомним и тези кадри и всъщност може би всеки от вас да каже как минаха за него тези 20 години с оглед на развитието на Левски, начина по който отбора имаше проблеми, беше вдигнат от нищото, след това отново стана този хегемон, може би, който феновете искат и виждат в последната половин година или една. Ник, ето ги кадрите, може би от теб да започнем, защото ти си ги преживял все пак. Какво да кажа, това много топли чувства събужда това нещо в мене, тъй като сега не знам дали са се давали агнета за билети тогава, но както каза господин Спасов, но аз помня, че наистина нямаше билети тогава, от много отдавна, още когато стана ясен жребия и почнаха се резервации. И това, което искам да кажа тогава, е, че се усещаше, че някакси всички фенове, ръководство, футболисти и директори някакси с много голяма лекота работиха всички заедно и всичко се получаваше наистина с много голяма лекота и с голямо нетърпение се чакаше всеки един двубой. Господин Спасов, това ли е рецептата? Когато всички работят като един и всъщност този Левски, който гледаме сега под ръководството на Хулия Веласкес, сякаш прави нещо подобно? Това всеки един тим, всяка една професия, всяка една работа, когато има единство, когато има разбирателство и екипна работа, има успехи. Така е в футбола особено, когато всички работят в името на това да има добър отбор, в името на това да се побеждава, да се върви нагоре и напред. Всичко това дава такова добро отношение на хората, защото всички знаем, че Левски е отбор на народа и публиката е изключително доволна в момента, а това го показва и самото отношение на хората. Жена ми работи в един магазин Спорт Депо и днеска ми се обажда и каза: какво става? Всички фанелки и екипи на Левски си изкупиха днеска за 1 час. Нали си представяте? Даже чух тук преди седмица или 2, че Левски е в осмицата по продадени екипировки и екипи в Европа. Не знам колко е верно за последната година. И действително е така. Ние всички виждаме, че на стадиона всичко е облечено в синьо. И миналия мач, на който бях, отидахме, бехме аз и Ангел Станков. Заедно викам: Геле, само ние не сме по екипи. А Геле, ние сме ги носили на времето сега. Какво да ги носим? На когото му е ред сега да ги слага и да играе с тях. Добре, предлагам ви след малко да се насочим така в по-детайлен анализ на всичко, което ни очаква. Сега да видим първите за вечерта реклами. Добре дошли отново в студио Шампионска лига преди мача между Левски и АЕК Атина. Тук съм с Емил Спасов и Николай Димитров, с които продължаваме да обсъждаме това, което Левски постигна в европейската си кампания до момента. И може би сега е времето да видим именно пътят на сините, който започна с отстраняване на 3 шампиони на своите страни. Ето ги двубоите, които Левски изигра и достигна до шампиона на Гърция. Ники, как ти се струва пътя, който Левски измина и набираше ли тази инерция в хода на двубоите си? Имаше ли някой по-критичен момент, който видя ти в тези мачове? Да, може би имаше, но според мен наистина имаше градация в самите мачове. Трябва първо да кажем, че в такива двубои няма слаби съперници, тъй като всичките са шампиони на страните си. Но реално в представянето на Левски имаше градация. Според мен ключово беше второто полувреме срещу Университетия в Крайова. Там отбора наистина показа характер. Имаше някои критични минути.
Но на това ниво на футбол това нещо е съвсем нормално. Трябва да отбележим, че и моментната форма на всички останали отбори също е много важна, тъй като за някои отбори първенството още, за повечето още не е започнало. Това е много актуално днес също, тъй като, доколкото знам, Аякс също нямат... Само един мач зад гърба си. Да, така че това нещо би трябвало да бъде някакъв актив в полза на Левски. Господин Спасов, вашия прочит на пътя на Левски, кое ви направи най-силно впечатление в играта на отбора? Ами, изключително експлозивната игра на новите попълнения, най-вече на играта на Сержиньо и Рейналдо, които останаха така трайни впечатления в моето съзнание в тези матчове, които бяха и основните двигатели на отбора, което за мен е малко очудващо, защото те са съвсем отскоро, се включиха и паснаха, като че са играли поне 2 години в този клуб, което означава, че те действително са талантливи и са хора с характер. Много съм впечатлен от техните качества и наистина се надявам, че заедно и с другите, които не са по-слаби в никакъв случай, Мубарик и Сентес, който се включи в ляво на мястото на Майкон, направиха много добро впечатление и аз така наистина си мисля, че този отбор те първа ще се развива и ще играе още по-добре. Да се надяваме, че притеснението, което има вече в тези момчета и в тези матчове, аз го усетих и предишния матч в отбора, в който за мен точно това беше, може би, и причината да е пропуснат няколко изгодни положения, с които да решат матча. Имаше така малък отлив от тях като игра, но все пак го отчитам на това, че срещата беше от изключително важно значение и притеснението беше така на малко по-голямо ниво в сравнение с предишните матчове. Надявам се, че тренерът е успял да вдъхне доверие и всички тези матчове, които всеки един матч от тези, които играха до сега, е предпоставка за по-добра игра в следващия. Те самите трябва да добиват самочувствие от това, което става на стадиона, от публиката, която вижда, че те играят добре. Тоест, това трябва да ги мотивира да играят още по-хубаво и още повече на възможностите си. Вероятно ролята на мотиватор ще има естествено и треньора Хулио Веласкес, който вярвам ще се съгласите основния архитект на добрата игра на Левски, както той пое отбора. И сега има какво да каже преди този двубой. Време е да се пренесем отново при Калуян Кръпчиев, който е с треньора на сините. Калуяне. До мен със сигурност е една от причините Левски да бъде в плейофите на Шампионската лига, именно Хулио Веласкес. Мистер Веласкес, not so much time since the kick-off of the match. Господин Веласкес, няма много време до началото на матча. Какво чувствате в момента? Много съм щастлив. Щастлив съм за играчите, за публиката, за всички, които ще бъдат с нас, както казах и вчера. Те заслужават да имат такъв матч, да имат такава емоция и съм сигурен, че ще бъде специално за тях. А какво е специалното в плейофите на Шампионската лига? Друго ниво е все пак. Важно е как ще подходим към матча, както във всеки един матч. Ако мислим прекалено много, ще има проблем. В спорта има динамика, в матчовете тя е същата, каквато и в предишните кръгове и не трябва по никакъв начин да отдаваме по-голямо значение на този матч, защото тогава можем да имаме проблем. Трябва да се съревноваваме с това, което можем, да опитаме да надиграем нашия съперник и да играем по начина, по който ние можем. И тогава нещата ще станат. Това е най-важното, а не да мислим за естеството на матча или колко е важен. Всичко това е за феновете. Трябва да покажем, че можем да играем и е важно да се състезаваме наистина на нивото, което сме свикнали. Ще видите много фенове на Левски. Стадион ще бъде напълно изпълнен. Вероятно и това ще вдъхне допълнителен кураж на играчите. Разбира се, те са изключително важни за нас. И те не са с нас само днес. Повярвайте ми, откакто съм тук, се чувствам по един и същи начин винаги, на който и стадион да сме. И когато ходя по улиците, също го чувствам. Феновете са навсякъде. Те са невероятни. И това, което мога да кажа на тях е само едно голямо благодаря, защото наистина подкрепата им е невероятна и се чувства навсякъде.
Те ни помагат във всеки един момент. Когато имаме нужда, когато отбора играе вкъщи, когато играе като гост, винаги са с нас. Така че благодаря. Преди мач като този, който е толкова важен за Левски и за целия клуб, не само за играчите, опитахте ли да спите или... Да, разбира се. Важен е матчът, но е важно да запазим същата динамика и същия начин и нагласа, която имаме за всеки един матч. По същия начин подхождаме, няма да има нищо специално. Това е важно, за да са ни проветрени главите и да не мислим твърде много. Когато намерим баланса между всички тези чувства, начина на игра, динамиката и нещата, които ние правим преди всеки матч, тогава всичко се получава. Затова мисля, че нищо специално няма. Последен въпрос на тази врата. Зад мен Левски вкара първия си гол в Шампионската лига. Преди 20 години можем ли да вкараме и днес? Това не е важно за мен. Важното е да играем добре, да се надиграваме и да сложим нашата игра на масата, да надиграем съперника с нея. И след това нещата ще се получат. Резултата е просто едно следствие на добрата игра, която искам да видим. Има много детайли, които биха решили двубоя. Благодаря, господин Веласкес. Надявам се да имате същата усмивка. Изключително амбициран да покаже силното европейското лице на Левски, такова каквото преди 17 години Левски показа и успя да отбележи в основната фаза на Шампионската лига. Калоян Ключев с треньора на Левски. Благодарим ти, Калоян. Очакваме още включвания. Хващам се веднага за това, Ники, може би когато Хулио Веласкес пое Левски преди малко повече от година и половина, се намираха и доста скептици, които се чудиха точно кой е този специалист, но сякаш за това време той успя да опровергае всички и да направи от Левски подобна машина, каквато не сме виждали от дълго време. Доминатор. И най-важното, играта, която се показва в Европа, е на ниво. Резултатите не са случайни. Няма победи, които са измъчени. Напротив. Абсолютно съм съгласен с тебе. Да, имаше скептицизъм от доста хора, но мисля, че той вече опроверга всички. Мисля, че няма фен на Левски, който да... Или поне би трябвало да няма, който се съмнява в качеството на работата му. Ще се съглася също и с това, което каза за играта и стила на игра, който той налага, тъй като виждаме, че без значение съперника, Левски се опитва да доминира, опитва се да налага своя стил. Но аз мисля, че главното качество, което донесе със себе си Хулио, е менталната игра, която прави преди и след всеки матч. На интервюто преди малко също се чу как той се опита да свали напрежението, че всички знаем важността на този матч, но така или иначе Левски вече си е гарантирал място с европейски матчове преди до края на годината и той това го прави постоянно. Опитва се да сваля напрежението, ако е бил на негативен двубой или резултата, също се опитва да поема вината върху себе си, което говори много и за класата му като човек. Господин Спасов, според вас ролята на Хулио Веласкес, от каква величина е класата на този човек, който очевидно промени доста неща в Левски, откакто дойде? От една огромна величина е господин Веласкес, но все пак не трябва да забравяме, че той от страната на световен шампион, т.е. там професионализма е на много висок пиедестал, а всичко, което чуваме за него и това, което знаем е, че той е изключително принципен и страшно трудолюбив в подготовката си за мачовете, за самата подготовка на футболистите, изобщо концентриран върху детайлите, което неминуемо води до успехи. Тук обаче искаме да вметна нещо. Не трябва да забравяме и това, което направи ръководството на Левски в лицето на Сираков и Боримиров, а и скаутите около тях. За тази 2 години, откакто той е тук, те се умяха и докараха доста футболисти, които да не говорят, че са почти без пари, но са от една изключителна класа за нашия футбол. Не напразно станахме шампиони, но не трябва да забравяме, че състава на Хулио Веласкес беше попълнен от много добри футболисти и той имаше варианти да ротира състава, да пуска други футболисти вместо титулярите и знаете, че това почти винаги се отразяваше и беше с успех. Тоест, той има една широка гама от футболисти, които може да разчита, които не са по-слаби от тези, които почват или тези, които завършват. Вие знаете, че доста от мачовете той започваше с по 7-8 човека, които са не играят титуляри.
някои от мачовете дори ги загубиха. Спомняте се мача с Славия по тази причина. Доста негативни реакции имаше по негов адрес, но аз мисля, че той подготвя отбор за нещо голямо и нещо велико като сега. Защото ако участваш в първенство като това, Шампионска лига, не можеш да участваш с 11 човек. Там трябва да имаш 18, поне, готови хора, които да бъдат всеки един момент готови да влезат и да допринесат за положителната игра на отбора. Той го прави това нещо, футболистите му имат доверие, знаят, че ще влезат да играят и в отбора не се чувстват резерви и титуляри. Всички взимат участие, което, разбира се, носи успехи, тъй като знаете, че в бачовете, които са среда-неделя или среда-събота, неминуемо има нужда от подкрепление и от промени в състава, за да може да почиват някои. Така, наистина искам си сега да обърна внимание на един аспект от представянето на Левски, а именно играта от дома, макар и днес отбора няма да бъде на стадион Георги Аспарухов, а на стадион Васил Левски, но все пак, откакто Хулио Веласкес пое този отбор, сега ще видим резултатите. Виждате, двубойците са без допуснат гол в 6 поредни мача на Георги Аспарухов. Разликата е единствено мача с АЗ Алкмар, плейофа от Лигата на конференциите през миналия сезон, който беше загубен с 0-2. И в този смисъл, това ли е един от ключовете към солидна европейска кампания, Ники? Представянето от дома, когато можеш да вземеш максимума там. Защото знаем, че представянето на български отбори като гости в Европа не винаги е такова, може би, каквото феновете искат, но когато у дома е крепост, нещата се случват по-лесно. Ами да, ще се съглася с това, което казваш. Аз мисля, че и в първенството Левски доста добре е запечатал крепостта си, наречена Георги Аспарухов. По принцип в Европа и въобще за турнирен двубой, аз мисля, че е по-добре да първия мач да си гост. Но Левски вече показа, че и като първи мач домакин се справя добре. Но наистина домакинските мачове със сигурност доста голям фактор е и публиката. И това нещо страхотно влияе по позитивен начин на футболистите. Но факт е, че Левски се справя добре и в къщи, поне в турнирните двубой и като гост. Серията е изключителна, но доколко ти си играл, отново към теб давам въпроса, защото и когато играхте онези мачове и с Барселона, Челси в Шампионската лига, по-късно и с Дебрецен, последния плейоф, който Левски изигра в Шампионската лига. Той беше на Георги Аспарухов, имаше обаче мачове, които си играят на Васил Левски в по-напредналата фаза. Доколко това е фактор, защото вероятно има минуси, но има и плюсове. Все пак тук пък ще бъдат 40 000 души. Ами да, от тази гледна точка може би е по-добре, тъй като повече лескари могат да се съберат, но според мен това е малко субективно, тъй като аз лично предпочитам Герена, тъй като някакси усеща се по-пакетиран, така да го кажем. По-близо са така, феновете до вас. Добре, още един от футболистите на Левски сега, които ще имат отговорността да изведат отбора тази вечер, именно капитана Кристиян Димитров, да чуем. Това е специален момент, не само за мен, мисля, че за така много, за цялата синя общност. Надявам се да покажем един добър матч, да зарадваме всички фенове, които ще дойдат, ще напълнят стадиона. Едно може да кажа на феновете, че ние ще си оставим душата и сърцето на терена. Това е, което мога да обещая. Лука Йович пристига, футболист, който играл и в Реал Мадрид и в Айнтрахт Франкфурт. Да те питам като защитник, как се спира подобен играч? Ами не само Лука Йович, те са изключително стилен и класен отбор, но ние не се страхуваме от никой, ние сме Левски и целта ни е ясна и излизаме за победа. Ако победите АЕК пред 40 000, това би ли била една от най-важните победи в твоята кариера? Да, може би не само на мен, на много от момчетата. Не знам така, нали, някой да има един от толкова важен матч, защото все пак плейоф за Шампионска лига, напрежението, което го има в нас, ще го превърнем в енергия. Още като дойдох в Левски, на първото интервю, не знам, някои хора може да се спомнят, казах, че от тук нататък го чакат само много добри моменти и времена за Левски. Мисля, че това е плод на цялата работа, както на ръководството на целия клуб Левски. Този матч е десерта на всичко, което може да се случи и тежките години, които мина този отбор. Кристиян Димитров, човекът, който ще изведе днес Левски срещу АЕК Атина. Господин Спасов, нападателите обикновено решават мачовете, но аз прочетох и в гръцка преса мнение, че хора като Кристиян Димитров могат да се окажат решаващи в определени моменти в тези мачове, които са, така да ги кажем, 50/50. Споделяте ли подобно мнение, преди факта, че той вкарва голове? Вкарва и не един и два.
Кристиан се оказано отлично попадение за Левски последните години. Не напразно вече и капитан на отбора. Изключително съвраздаващ се, изключително силен във въздуха, истински капитан. И аз мисля, че с това той допринася много за спокойствието в отбора, тъй като отзад играе много спокойно, много равновесено, почти не бърка или не греши. И защитната четворка, заедно с Макун и с Серафимов, плюс Майкон, наистина е едно сериозно препятствие за всички отбори, които играят срещу Левски. Искрено се надявам, че и днес, тъй като той е много силен в играта с глава, да допринесе нещо при някой корнер или статично положение, да отбележи, защото на него това му е присъщо и често му се случва. Знаете, че играта с глава при статични положения е изключително важен компонент в играта на всеки един отбор. Дори на световното, което гледахме, знаете, че доста от головете бяха постигнати точно по този начин. И аз наистина се надявам, че все пак Кристиан и не само той ще могат да отбележат и да помогат с нещо на отбора в вкарването на голове. Макар че трябва все пак да отдадем заслуженото и на нашите нападатели, тъй като те успяват да отбележат в последно време. И действително така имаме доста разновидна и доста остра атака в лицето на новите придобивки, които имаме през този сезон. Има преди Сержино и Реналдо, Отфлекс, разбира се. И се надявам, че те ще допринесат днеска със своята бързина, своята повратливост и голмайсторски нюх, така да отбележим 1-2 гола поне. Много скоро ще разберем. Приближаваме се до началото на матча. Още ни реклами се връщаме. Отново сме на националния стадион. Мисля, че няма въобще нужда да казвам кой до мен, защото феновете на Левски скандират Жоро Костадинов. Първо обаче да кажем, че тук срещу мен е един млад татко, да е честит твоя син Самуил. Мисля, че левскарите се увеличиха с още един в България. Жоро, каква е емоцията? Играл си на националния стадион, когато играе Левски с този екип? Нещо различно е, сигурен съм. Добър вечер на всички зрители. Емоцията да играеш с екипа на Левски без значение на кой стадион е уникална, но виждаме, че днес ни очаква един пълен стадион, днес ни очаква една незабравима емоция и аз съм убеден, че футболистите ще направят така, че феновете се гордеят за пореден път с тях. Ще продължи ли мечтата? Със сигурност. Много фенове вярваха, но вече видяха на лице. Левски е на последната крачка преди основната фаза на Шампионската лига. Левски никой не спира да мечтае, Левски никой не спира да преследва най-високите цели. Всички мечтаем, всички се борим, всички сме работили повече от година и половина заедно, за да могат да стигнем до този момент. Искам момчета му се насладят, момчетата да бъдат спокойни и аз съм убеден, че с малко късмет може да постигнем своята мечта. Вярваш ли в кармата, в съдбата, защото точно на вратата, която е зад нас, Левски вкара първия си гол в Шампионската лига, дел на Мариан Огнян. Може ли тази врата да е щастливата и днес АЕК да гледа безсилно как Левски отбелязва? Дай Боже, дай Боже! За мен най-важното е да постигнем един добър резултат. Няма значение кой ще вкара, къде ще вкара. Важното е да постигнем така добър турнирен резултат, за да може да отидем в Гърция с едно по-голямо самочувствие. Ти самия, като капитан на Левски, футболист, който знае какво е да си лидер, какво би казал в съблекалнята, ако в момента имаш тази възможност на футболистите, защото емоцията е голяма и вълнението е огромно. Тук са 40 000 фенове. Ще им кажа само едно и то е, че такива битки се решават от действащи хора. Те трябва да поемат инициативата, трябва да имат самочувствие, трябва да не се притесняват и съм убеден, че те имат качество да постигнат голям успех днес. Сърцето или разума? Кое трябва да е повече днес? Баланс между двете. Много е трудно това. Трудно е, но е постижимо. Отбора го е доказал вече неведнъж. Благодаря ти, Жоро. Пожелавам ти успех и ти пожелавам пък да си щастлив в съблекалнята след последния съдийски сигнал. Благодаря ви. Хубава вечер. Благодарим на Георги Костадинов. Чухте го, емоционален. Разбира се, надяващ се, че Левски ще направи тази важна последна крачка, за да стане част от основната фаза на Шампионската лига. А той вече е под формата на директор да се наслаждава на сините успехи на синя България и приказката да продължи.
Сигурен съм, че ако има възможност, Георги Костадинов би излязъл на терена. Калоян Калчиев със спортния директор на Левски. Продължаваме. Наистина остават много малко минути, вероятно и във вашите сърца вече нещата са по различен начин, но обещах да поговорим и за новите попълнения, за начина, по който те се вписаха. Ники, на какво даваш добрата им адаптация толкова бързо и особено Сержиньо, когато визирахме, че за 10 мача вече натрупа 3 гола, 3 асистенции. Човек, който умее да прави разликата и много бързо феновете видяха това. Ами абсолютно е така. Той наистина се отличава, въпреки че мога да кажа, че повечето от новите попълнения се адаптираха страшно бързо. И тук трябва да кажем, че това е нещо, което скаутския екип не може да предвиди. Реално може да знае качествата на един футболист, може да му знае човешките качества, да събере информация, но реално колко бързо той ще се адаптира в отбора е доста променливо и екипа не може да го знае. Но повечето от футболистите наистина се адаптираха страшно бързо. Колкото до Сержиньо, според мен той наистина е човек, който прави разликата до сега. Най-вече в фаза атака умее да конструира атаките и видяхме, че умее да отбелязва и важни голове и днеска неговата роля ще е изключително ключова. Продължаваме за ролята на играчите. Само след малко сега разбирам обаче, че има един човек, който преди 20 години беше много щастлив да види отбора си в групите на Шампионската лига. Един от собствениците на Левски, Тодор Батков. Господин Батков, очакванията ви за матча? Хубав матч, невероятна атмосфера, за което се погрижат публиката и нашите футболисти и победа. АЕК е много сериозен отбор. Какво трябва Левски да направи? Не сериозно. Да играят както до сега, да остават душа и сърце на терена, ние да ги подкрепяме неистово и Веласки да се свърши работа. Виждам, че сте с усмивка сега, като идвате. Като се тръгвате от матча, ще бъде ли тази усмивка на лицето? При всички положения, това, което Левски направи тази година, т.е. миналия сезон и сега тези 6 мача до сега, показват много голямо израстване и остане една малка стъпка да отидем там, където ни е мястото. Ще успее ли Левски 20 години по-късно отново да зарадва България да играе? Ние влязахме 2006-та, 2008 не успяхме, играхме без да сме шампиони. 2009-та също. Охо! Дай Боже! И така. Супер настроението, както винаги, където е Тодор Батков, там е весело. Господин Спасов, гледайки, наистина споменахме Сержиньо, вие самия споменахте останалите в атаката пък на Левски. Кое е най-силното качество на този отбор, което вие виждате да кажем, в този сезон? Дали е скоростта, дали е стила, който се налага и независимо от съперника се опитва сините да го задържат? Дали пък комплексността и придвижването? Кое? За мен колектива, има един страхотен колектив, който виждам и се усеща. Освен това, най-важното нещо, което много бързо предвиждаме и движиме топката в предни позиции. Нещо, което в последните години при предишните треньори, това подаване по ширина почти е забравено. Търси се много бързо атаката, търси се много бързо в случая Сержиньо, който се предлага много добре между защитата и между хофовете на противника. Това, което един съвременен голям футболист прави, той се опитва да го прави и го прави много добре за сега. Дай Боже да го прави още по-добре. Много бързо напред се предвижда, много бързо се откриват нашите нападатели. Стават страхотни контратаки. Знаете и колко пропуски направихме последния матч. Дано днес това да бъде забравено и тези положения, които създавахме, а те сигурно ще създадем и днес, ги реализираме, за да може да се поздравим с един така сериозен и изразителен успех, който наистина им пожелавам и с оглед на това, което показват, напълно заслужават. Мики, твоята оценка за играта в атака на Левски, работата на крилата, знаем и ти се подвизаваше на такъв пост в твоята кариера, изобщо начина, по който този отбор атакува, наистина, поне по мое мнение, потенциално всяка една атака, която започва със скорост, носи някаква опасност. Така е. Говорихме си малко по-рано за Кристиан и защитата и аз искам да кажа, че един от факторите Левски да се представя така добре в атака е спокойствието, което получава и от защитниците. Но си прав, че има изключително много скорост в отбора в момента. Особено Рейналдо е изключително директен и според мен, когато той хване топката, гледа абсолютно и само вратата. И доста пъти го демонстрира до сега.
Трябва да кажем и, че на фланговете има и доста повече играчи, които има някаква заменяемост, които в предни сезони е нямало и мисля, че това нещо също е фактор, тъй като виждаме, че излиза един футболист, влиза друг на негово място с свежи сили и също толкова добър и добавя много към класата на отбора. Той е широката скамейка, това, което и господин Спасов спомена, че има хора, които могат да влязат и да бъдат в определен момент, когато са нужни, да направят разликата. Със сигурност. Със сигурност това нещо помогна много и в шампионата, трябва да кажем, предната година. Още един човек, от когото ще чакаме да прави разликата. Тази вечер няма да може да играе, но пък най-новото попълнение на Левски Марко Горич, човек играл и за АЕК Атина, ще бъде на трибуните, да видим неговото мнение. Очаквам добър мач от нас. Имаме страхотна подкрепа от нашите фенове и очаквам добър резултат преди да пътуваме към Атина. Със сигурност нашите фенове ще ни помогнат. Играем срещу много силен отбор. Видяхме, отвън пристигнаха изключително много хора. Атмосферата ще бъде страхотна. Трябва да играем с кураж. Играем у дома. Ако владеем повече топката и контролираме мача, ще имаме доста повече шансове да отбележим и спечелим. Последните няколко дни тренирахме атакуващата страна на играта ни и нямам търпение за мача. Със сигурност няма търпение Марко Горич да се изяви. Подобен класен футболист, господин Спасов, вероятно също би могъл с своя опит да направи още по-голяма разликата, защото виждаме, че това е един трансферен период, в който действително попълненията на Левски, ако можем да кажем, са хора, които вдигат класата. Не в други трансферни периоди, преди години знам, че не винаги е било така. Но сега от него какво очаквате? Аз не мога да кажа кой знае какво, тъй като не съм го гледал. Поне аз нямам впечатление от него. Може би Ники има. Но с оглед на това, че е име в европейски футбол, от това, което чувам, да се надявам наистина да дигне класата на отбор. Аз нямам представа кога може да заиграе. Не знаем и каква форма е, къде е бил до сега, дали е тренирал. Но все пак името им така говори достатъчно добре за него. И след като нашите настояха толкова много да го вземат, предполагам, че е класа, която в един класен играч никто един отбор не се отказва, така че да се надяваме, че действително е такъв. Скоро ще го видим в изявите му. Сега обаче да видим тези, които тази вечер ще бъдат на националния стадион Васил Левски и от тях Синя България очаква да поднесат победата срещу АЕК Атина. Калуян Кърчиев и коментатор на двубоя Бои Борисов ще ни запознаят сега с съставите. Тук сме с Боби Борисов, ще обсъдим стартовите 11. Виждате, че атмосферата е невероятна, разбира се. Излизат в момента сините футболисти, но за тях малко по-късно. Да видим за тези, срещу които трябва да се изправят и Левски трябва да спре АЕК. В състава на АЕК има една въпросителна. Разбира се, иначе в линията на отбраната няма нищо изненадващо, като почнем от Стракоша на вратата, Рота и Пилиус на двата фланга и капитана Мокоди и Релваш в центъра на защитата. В средата на терена е интересно, тъй като Кайринен така или иначе ще бъде опорен полузащитник. Разван Марин очаквам да се включва малко по-напред, заедно с Ловро Майер. И тук е интересното, защото като втори нападател е посочен Зини. По принцип АЕК играе 4-4-2, но Зини влезе в предния матч с Софи като крило. От Динагов Фудор успя да вкара гол. Дали той ще играе на крилото, а Ловро Майер ще влезе в центъра зад гърба на единствения нападател Лука Йович. Или Зини ще си играе като втори нападател, те първа предстои да видим. Смятам, че в Левски са проучили достатъчно добре нещата, но това е въпросителната. Коита е другото крило, но за мен е много интересно дали Йович наистина ще бъде сам на върха на атаката или Зини ще бъде заедно с него или ще бъде на фланга. Според мен от това зависи подхода на АЕК и дори ако щеш от чувството им за това дали трябва да играят по-насигурно с петима полузащитници или са готови да рискуват и да играят 4-4-2. Да видим дали АЕК ще има едно на ум с оглед на това, че реваншът е в Атина, но пък можем да кажем, че стартовия състав на Левски показва едно.
Ето този химн. Левски ще искат да го чуят със сигурност в своя чест след малко по-малко дори от 2 седмици. На вратата няма изненада, разбира се, че с номер 92 е Светослав Вуцов, който сигурен съм, че ако има дуспа, ще е човека, който ще я спаси. Вече има огромен опит в това отношение. Схема 4-3-3. Отляво ще видим Майкон. Никола Серафимов и Кристиян Димитров е защитния вал на Левски, защитният тандем в центъра на отбраната. Самия Кристиян Димитров каза: трябва спокойствие, мечтах за такива мачове и ще се опитаме да се справим с нападател като Лука Йович. Отдясно ще бъде, разбира се, Алдир, а в халфовата линия бих казал едно от интересните попълнения за Левски. Алекс Сентеес ще видим, също така Мубарик и, разбира се, Сержиньо. В офанзивен план видяхме за тези вече 10 мача, че Левски може да бъде много опасен, както в изграждането на постепенна атака, така и в бързите контри. За тях ще разчита отляво на Рейналдо с номер 7, отдясно на Око Флекс с номер 11 и на върха на атаката Евертон Бала. Да видим дали това ударно, бих казал, атомно трио ще успее да се справи с футболистите, които са зад нас. Едно е сигурно, тук ще бъде много интересно. О, да, със сигурност ще бъде интересно. Винаги, когато има матч с пълен стадион, матчът става различен за всеки един от нас. Можем само да си пожелаем Левски да спечели този двубой, а пък защо да не е убедително. Всички казват, били равностойни, да бият 2-0 и оттам нататък да видим за какво става дума. Кратко, точно, ясно да пожелаем успех, разбира се, на българския шампион, защото мечтата е на една победа, едно елиминиране разстояние. Калоян Кючев и Бори Борисов, благодарим за това, което направихте за нас от началото на студиото. Буквално отново гледам часовника, защото минути ни делят от момента, в който двата отбора ще излязат на терена. Това за вашите минути, Ники, да започнем от теб. Прочита на съставите на Левски АЕК. Виждаме Майкон в халфовата линия. Така ни беше представено като треньорско решение. Какво очакваш ти от Левски и подхода към матча? Ами да, най-голямо впечатление прави точно това. Позициите на Алекс Сентееш и на Майкон. Аз мисля, че Майкон ще бъде в по-предната позиция отляво, тъй като говорихме си с господин Спасов, че Сентеес наистина показва доста голяма стабилност отляво, като ляв защитник и е много дисциплиниран, докато всички фенове на Левски знаят силата на Майкон в атака и импровизацията му. Така че разположението според мен ще бъде точно както го бяхте показали на екрана, както е показан сега. Иначе не мога да кажа, че има други изненади. Мисля, че почти всички фенове сме очаквали горе-долу такъв състав. Относно постройката, аз мисля само, че Бала ще започне в ляво и Рейналдо ще бъде централен нападател, въпреки че те тримата в атака доста често могат да си сменят позициите и го правят много често. Господин Спасов. Напълно съм съгласен с Ники. От последните матчове Сентеес играе лев защитник, Майкон, докато имаше проблеми. И ми направи много добро впечатление, изключително сериозен, сигурен. Трудно се преминаваше оттам. Добре подсигурява и изобщо добре стоива на левия бек. Така че това, което направих, мисля, че ще е положително, тъй като Майкон пък е много силен в атака. Много силен, много техничен, много бърз, много повратлив, завършва с удари. Така че да се надяваме, че това ще е положителен фактор в цялата схема. Колкото до отпред, Ники е абсолютно прав. Хубавото е на тази нападателна наша тройка, че никой един от тях не се задържа на едно място и много успешно се взаимозаменяват. Местата не можеш да дадеш кой играе в ляво, кой играе в дясно, въртат, сменят си местата, което действително според мен обърква противниците. А и в края на краищата и тримата имат бързина. Бързина, удар, което е така много положително. И да се надявам, че днес ще имат повече шанс и късмет, за разлика от последния матч. Всеки момент ще разберем. Предлагам ви да се разделим с още последните ни гласове от Левски, а именно Даниел Боримиров и Божидар Исканов, които също ще кажат мнението си. Надявам се да зарадваме тази прекрасна публика. Всички знаем, че бъдат към 40 000. И имам доверие в нашия отбор и в нашите момчета. Им пожелавам успех от все сърце и се надявам да победим с 2-0. Какво трябва да покажат футболистите, за да победят? Те знаят. Затова има треньори, той ме казва какво да правят. Аз ще ги подкрепям от все сърце. И се надявам всичко да приключи с най-добър резултат. Какво трябва да знаят играчите, че играят пред толкова много фенове? Мисля, че Хулио Веласкес се е погрижил това, което трябва да знаят. А точен резултат? Можете ли да се Не се наема с прогнози. Важното е да победим.
Важното е да победим. Това общо взето казва всичко от лагера на Левски. Така се обединихте и вие, така казаха и хората, които видяхме в последния час. Благодаря, че споделихте това студио с нас. Ще се видим на почивката с Николай Димитров и Емил Спасов. Сега приятно гледане на първото полувреме на двубой от плей-офите на Шампионската лига. Левски срещу АЕК Атина с коментара на Боби Борисов. Добре дошли отново в студио Шампионска лига, посветено на двубоя между Левски и АЕК Атина. Тук сме с Емил Спасов и Николай Димитров, двама бивши футболисти на Левски, с които ще си поговорим за това, което видяхме. Господа, имаме по-малко от 5 минути, така че господин Спасов, направо да започнем с вашите впечатления от това първо полувреме. Без голове, сякаш на моменти и двата отбора имаха преимущество, но какво ви направи най-силно впечатление? Става интересен матч, хубав матч, добри отбори. Личи си, че отбора на АЕК Атина е сериозен отбор и притежава качествени футболисти, които го показаха няколко пъти. Само късмета не им позволи да поведат в резултата, за съжаление, на тях, за наша радост. Мисля, че в средата на терена нещата не са ни по най-добрия начин. Майкон ми се губи, а той е много важен състезател в средата на терена и предполагам, че ще има някакви промени там. Няма как Веласкес да не ги види тези неща. Имахме и своите шансове, разбира се, но не се умяхме да ги опозотвориме тук накрая. Аз се надявам, че през второто по време ще подобриме малко играта в средата на терена най-вече, защото там издишаме и трябва да се обърне внимание на Майер. Изключително силно играе в десна зона, влиза навътре. Всичките опасности пред вратата минаха през него. Той беше в основата на всички подавания, включително и това, което виждаме сега. Така че в тази зона трябва да се обърне внимание на този футболист. Опасен е хърватския футболист и трябва да бъдем много бдителни и внимателни за него. Напред се движат, се опитват се да играят футбол. Всичките идеи създават напрежение в противниковата защита, но мисля, че Ото Фрек се губи. Преброих му така повече от съприкосновенията. Ние си говорихме с Ники. От 10 съприкосновения, 9 топки и върна на бега. Не е това неговата роля. Аз лично не съм доволен от неговото представяне, въпреки че се труди и се старае, особено в фаза защита, прибира, отнема топки, но това, за което е там, на предна позиция, не го върши. Надявам се да има някаква промяна в него или пък Веласкес да направи някаква промяна. Има кое да влезе. Друго, какво да кажа? Ако така продължават нещата, ще ни отбележат гол. Надявам се да има някаква промяна в нашата игра. С изключение на последните няколко минути, през останалото време отбора на АЕК Атина играе по-правилно, по-добре, повече държи топката и създаде няколко опасни ситуации. Не без наше участие, разбира се. Да, сега въпросът е да видим отговора на сините Ники от това първо по време, което видя. Опита ли Левски в крайна сметка да промени нещо, да се адаптира към начина, по който АЕК Атина подходи към двубой и къде видя ти реално проблясъците, които може да донесат гола? Аз мисля, че Левски стоеше добре в първата част от двубоя. Имаше и 10 минути, в които АЕК наистина имаше няколко опасни ситуации. Те бяха повече плод на грешки на футболистите на Левски. Наистина Майер и Марин са доста опасни, тъй като влизат между линията, халфовата линия на Левски и защитата и получават, на няколко пъти получиха топката свободни, оттам станаха всички опасности, но видяхме, че Левски с прословутите си контратаки успя да създаде няколко ситуации. Аз също мисля, че Хулио Веласкес не се наем да каже какви ще са промените, но съм сигурен, че той ще направи някакви промени, защото се вижда, че отбора има нужда. Имаше и отзад в защита някои неща, които не се отиграха по най-добрия начин. Видяхме и Светлио Вуцов, видяхме и моменти, в които топката може да бъде изчистена. На какво отдаваш тези пропуски? Аз мисля, че Хулио Веласкес изисква от своите футболисти, включително и от вратаря, да изиграват максимално, когато е възможно топката с крака. Това неминуемо понякога води до грешки, особено ако си вратар. Някой път те се оказват фатални. Слава Богу, днес това нещо не се случи. Но аз мисля, че Хулио Веласкес ще продължи да го изисква това нещо специално от Светлио и той няма да промени стила си на игра. Добре, благодаря ви.
Толкова 5 минути във вашата компания минават бързо. Гледаме второто по време, след което продължаваме с анализите. Левски срещу АЕК Атина. Здравейте отново и добре дошли за последна тази вечер в студио Шампионска лига, посветено на двубоя между Левски и АЕК Атина. 0-0 между българския и гръцкия шампион в първото действие на техния плейофен спектакъл за влизане в основната фаза на Шампионската лига. Самил Спасов и Николай Димитров сме тук, за да си поговорим за това, което видяхме. Със сигурност, господа, не е резултата, който България искаше в тази футболна вечер, но пък откъде да започнем? Може би с това, че Левски пропусна да вземе аванс, или пък резултатът е резонен до голяма степен, господин Спасов? Мисля, че е резонен резултат. Двата отбора играха доста предпазливо, не се създадоха толкова положение, особено през второто полувреме. И мисля, че напълно нормално и реално завършиха 0-0. Явно и двата отбора ще чакат второто полувреме в Атина. Изобщо не се получи играта на Левски така, каквато искахме. За контратака не се проявиха добре и достатъчно в фазния план. Имаха две положения тук в края, които при малко по-прецизна изпълнение можеше да завърши с удар и гол. Но така или иначе отбор на АЕК също имаше положение от този тип. И пропуските доведоха до нулево равенство. Ники? Аз също ще се присъединя към това мнение. Мисля, че се получи двуостър матч и двата отбора не успяха да наложат стила си, тъй като имаха и добър съперник срещу себе си, трябва да го отбележим. Имаха си своите шансове и двете страни, но имайки преди, че турнирен този двубой, според мен и двата отбора имаха едно на ум, че предстои втори матч и без значение как ще завърши, това има още едно полувреме. Господин Спасов, може ли да кажем, че всъщност АЕК беше подготвен за начина на игра на Левски и се беше адаптирал към това, към силните страни на силните, за които и ние с вас си говорихме преди началото на двубоя, и може би там трябваше да се потърси някаква промяна, за да може да бъде остротата по-ефективна? Определено беха взели мерки за нашия най-добър футболист Сержини. Особено второто по време го пресираха непрекъснато и с оглед слабото съдийство за мен на шведския съдия, който отчиташе само нарушения, очевадни задържания с ръце, няма картони, което те естествено го възприемаха като поощрение и продължиха цял мач да ни спират и да ни дърпат. Не знам защо така се получава, но този съдия, по принцип шведите са такъв тип съдии, не че го прави нарочно, просто такъв му начин на свирене, но абсолютно обезвредиха нашите така най-важни фигури, Рейналдо, Сержиньо и до някъде Майкон, който през второто по време обаче се включи така много по-добре и направи едно-две слизания, особено едното беше изключително добро. За съжаление не можа да завърши по най-добрия начин с гол, но така трябва да се играе, трябва да се рискува, трябва да се бориш, трябва да искаш да вкараш гол, а това не става само с гледане и с плаха игра. Но общо взето в достоен матч не мисля, че с нещо ни превъзхождаха отбора на АЕК, така че всичко ще се реши другата седмица в Атина. Дано така се представим на по-добро ниво и контратаките ни, когато ще играем в Атина, допринесат така за нещо повече в атака. Ники, обезвреждането на Сержиньо и може би силните крила, които Левски има, и когато атакува с скорост, знаем, че отбора изглежда по друг начин, докато АЕК се опитваше по всякакъв начин от своя страна да озапти тази силна страна на Левски. Това ли беше решаващо в моментите, в които Левски се опитваше да прави нещо в атака, но не успя да създаде положение, каквито очаквахме? Ами да, първо минуса на това да се отличаваш над всички, да си водеща фигура е, че съперника може много добре да те проучи и да ти противодейства. Мисля, че АЕК наистина днес се бяха погрижили за фигурите, които изпъкват в атаката на Левски. Но аз мисля, че всички левскари едва ли са очаквали Левски днес да смачка АЕК и да наложи стила си и да ги победи безапелационно. Смятам, че това не е лош резултат, имайки предвид, много ще кажа, че предстои още един сблъсък
Затова и мисля, че и вторият двубой ще премине горе-долу в същото русло, докато някой от двата отбора не вкара гол, да се надяваме това да е Левски. Допускате ли, че може да един гол да реши всъщност този сблъсък? Вече видяхме първата част от него, че попадение не падна, но може би едно ще е достатъчно. На това ниво на футбол аз мисля, че да. Ако един отбор вкара гол, това нещо ще наклони везните доста сериозно в негова полза. Господин Спасов, казахме какво не се получи в играта на Левски, поне в началото. Има ли неща обаче, които видяхте, че могат да бъдат извлечени в по-добър вариант за втория двубой? Неща, които се получиха, но просто трябва да бъдат доразвити. Повече активност имаше нужда отбора от средните играчи. Това, което направи Майкон на два пъти второто по време, аз Режиньо не. Сега друг е въпрос, колко му позволяваха това, тъй като само нарушения правиха срещу него. Но трябва да се търси начин във втора позиция, да се атакува, да се влиза и шутира, както го направихме няколко пъти. Но много плахо някакси и не от всички. Имахме възможност и Сантеос имаше една топка там, която търси с левия крак явно, която можеше да завърши с десния, но не знам защо реши да я прибира на левия си крак. Беше удобна, хубава там комбинация стана. Изобщо в такива мачове е много важна концентрацията и в определени моменти, когато се създава някакво положение, да го изиграеш по максимално най-добрия начин, за да отбележиш гол. Иначе всичко отива в това, което се получи днес. Много пропуски и от двете страни. И де-факто двете нули стояха на екрана до последно. Започват и отзивите, които нашите репортери вземат след края на този двубой. Първи ще видим човек, когото видяхме преди началото на двубоя, Тодор Батков. Господин Батков, коментара ви за мача? Достойно представяне. Имахме шансове и ние, и те. Все пак това е най-класният отбор, който до сега идва тази година. Има и втори матч. Ще успее ли Левски в Гърция? Невероятно. Всичко може да се случи в втория матч. Надявам се те по-така открито да играят. И с бързите ни нападатели може да вкараме гол. С какво? Успехът е безспорен и то е гарантирано Лига Европа, но продължаваме да имаме шансове. Според мен шансовете са 50 на 50. 50 на 50 със сигурност след равенство в първата среща. Ники, видя ли се обаче някъде в този двубой това, за което си говорихме, че това е едва втори официален мач за отбора на Екатина срещу 10 изиграни от Левски до момента. Този отбор, като че ли видяхме в началото на второто полувреме, че умората налегна част от играчите, бяха извадени двама от най-опасните им футболисти. И усети ли такова нещо? Да, така изглеждаше. От това, което видяхме, доста от техните футболисти отпаднаха в началото на второто полувреме, но аз мисля, че това е нормално, имайки преди, че те първото полувреме доста сили хвърлиха в това да изграждат атаки и също така и да участват в отнемането на топката от Левски. Много ми се иска на мене втория матч това да бъде един от основните козове на Левски, тъй като се видя, че Левски чисто от гледна точка на динамика стоеше по-добре на терена със сигурност. Пък и не веднъж в хода на този сезон вече имаше моменти, които се решиха в последната минута в полза на Левски. Както и срещу Кайрат. Не един и два пъти, особено за турнирен матч. Ако беше паднал един гол в полза на Левски, това ще тотално да преобрази втория матч. Но така или иначе, за нас като фенове на Левски ще е много интересно да видим как от такава изходна позиция отбора ще реагира. Връщаме се на стадиона, защото Светослав Вуцов е при Калуян Кърчиев. Малко са българските вратари, които имаха подобна привилегия в подобен двубой пред 40 хиляди да имат суха мрежа. Как беше отвътре като емоция? Като емоция неописуемо, невероятно пълен стадион. Смятам, че стояхме добре на терена и всичко остава да се реши във втория матч. Знаеш, целта на един вратар е да има суха мрежа. Когато я изпълниш на плейоф на Шампионска лига, предполагам си удовлетворен. Да, хубаво е чувството, но честно така по-щастлив бих бил, ако допусна гол на отбора спечели. Как ще се развият нещата сега от тук нататък и колко се променя плана след домакинското равенство, защото в Атина със сигурност ще е трудно? Никак не се променя плана, защото и там ще имам сега цел, че имаме силите и качествата да продължим напред и да повторим историята от преди 20 години. Как се запазва спокойствие пред 40 хиляди да играеш и да пазиш под рамката на вратата на Левски?
Не е трудно, понеже нашите фенове правят така, че почти всеки мач са 20 хиляди, където са 20, там са и 40. И искам да им благодаря за невероятна подкрепа през целия мач и въобще през цялата минала година и настояща тази. Приказката е на 90 минути разстояние. Левски за втори път да е в основната фаза на Шампионската лига. Продължават ли мечтите да бъдат все по-силни за теб и за съотборниците? Може да е на 120 минути. Естествено, че продължават. Вярваме в нашите сили, вярваме в нашите качества и смятам, че там може да се поздравим с успех. И последно да попитам, ще се готвиш ли за дуспи? Знам, че изключително умело се справяш с тях. За всеки случай. Не бързаме, ще видим там, ако стигнем, тогава ще кажа. Хулио Веласкес трябва да е при Калоян Кокчиев, така че ако имаме готовност сега вече след Светло Вуцов, да го видим и него. Шансовете остават 50 на 50. Как видяхте вие матча? Според мен матча беше равностоен. За мен Левски игра добре в този двубой. За нас беше много важно, както си говорихме преди матча, да задържим нашата идентичност, нашия начин на игра, който да се опитаме да наложим над противника. И според моето виждане, мисля, че успяхме да направим това от първата минута. Имахме идея как да играем, доминирахме в по-голямата част от този матч. Разбира се, успявахме да покрием пространствата, покрихме повечето от критериите, които са водещи за това да диктуваме двубоя. В последната третина на терена понякога последния пас или решаващи удар липсваха, но мисля, че като цяло бяхме добре. Понякога е по-важно да имаш и някой късмет, особено през първото полувреме, когато правихме много подавания и се опитвахме да владеем повече топката, но успяхме да направим решаващото движение в края на терена, в решаващите му метри. През втората част също успяхме да се адаптираме добре. Като цяло равностоен беше двубой с различни шансове за двата отбора, но пък всичко е възможно. Важното е че сме опознали по-добре съперника и според мен мога смело да кажа, че съм горд от отбора си и от това, което показаха. Имаме страхотен потенциал, отдадени сме, отношението ни е много добро и го показахме от първата до последната минута, че нашата идентичност на Левски, нашата игра се показва. Коя е малката стъпка, която липсваше на Левски, за да вземе този толкова ценен малък аванс преди втория матч? Важното е в втория матч да излезем отново мобилизирани и да хванем решаващия момент в матча. Очевидно се разпазна връзката ни с Хулио Веласкес, но може би от това да продължим абсолютно реално оцени сякаш той нещата Ник и каза, че Левски опитал да направи това, което може, което му се отдава и в крайна сметка всичко може да се реши във втория двубой, както и ние стигнахме до там. Само да видим дали се върна. Да, за нас е едно и също дали играем на нашия стадион, на Васил Левски или пък гостуваме, или на No Camp. Няма значение. Трябва да се опитваме да показваме нашата игра. Това е най-важното. Няма значение толкова колко е важен резултат. Разбира се, опитвахме да спечелим, но когато показваме нашата игра, съм сигурен, че нещата ще се нареждат все по-добре. Много хора казват, че АЕК Атина е големия фаворит в този двубой, но все пак Левски сякаш показва и днес, че този отбор може да бъде елиминиран. За нас е ясно. Не ни е първия матч в този турнир. Играхме с силни отбори и втория матч го играхме като гости в предишни случаи. Така че не е решаващо, че сме приели АЕК в първия матч или те са фаворити. Важното е да знаем, че отбор е силен, опонент е силен, но пък ние имаме капацитета да опитаме да се противопоставим с нашите идеи и нашия начин на игра.
Супер, Хулио Веласкес отново с това, което той иска да налага и да вижда в Левски. Не е толкова важен резултат, колкото наистина Левски да покаже своята игра и идентичност. Колко далече обаче беше той днес с оглед на съперника, Ники? Ами, той реално потвърди това, което ние казахме. Както винаги той се опитва да запази добрия тон и да окуражи отбора след този двубой. Реално похвалното и хубавото е, че се вижда, че наистина Левски се опитва да си налага стила, независимо дали играе вкъщи или като гост, но трябва да отчетем и това доколко съперника му позволява. Днеска се видя, че АЕК бяха добре разузнали Левски, дори бяха намерили и пробойни в това, когато отбора играе в фаза защита. И Левски играеше толкова, доколкото му позволява, като също може да кажем и за АЕК, тъй като също важи и за Левски. Затова наистина при такъв двуостър матч втория двубой ще бъде изключително решаващ. Господин Спасов, видяхме вратаря Вуцов, имаше една неточност. Той през първото полувреме каза как се е чувствал отвътре той и отбора на Левски. Да отдадем няколко думи на защитата, която коментирахме в началото, че може да бъде решаващ фактор. Днес как видяхте футболистите в дефанзивен план, предвид, че имаше някои сериозни разбърквания там? Мисля, че се справиха, играха добре. Имаше едно-две центрирани от фланговете, което пропуснаха най-вече Серафимов. Мисля, че беше особено едното положение отзад двама човека от противника можеха да отбележат. Топката му беше на главата, не знам защо се наведе или пък не може да оцели. Но иначе общо взето целият отбор в защита, в фаза защита се справи. С много положителна оценка за Кристиян и за Одир, както и за Сентея вляво. Също и Серафимов, разбира се, с оглед този пропуск, който направи. Но добре е студа защита. Виждате, че трудно не се вкарва голове. Все пак това е отбор на АЕК и в него играеха футболисти, които допреди година-две играеха в Бундеслигата, някои други в Италия. Така че положителна оценка за защитата. Може повече се изиска от нашите нападатели и разбира се от средната линия. В фаза защита най-вече. В фаза нападение, пардон. В фаза защита се справиха много добре. Но още мъничко трябва помощ в фаза нападение, за да може да отбележим гол. Разделяме се сега с нашите зрители за кратки реклами. Влизаме отново в студиото за заключителната част на нашата среща днес с Емил Спасов и Николай Димитров. Преди да си поговорим отново с тях, се връщаме към стадион Васил Левски, за да чуем Георги Костадинов. Смятам, че момчета изиграха един доста сериозен матч срещу сериозен противник. Много съм доволен от показаното. Показаха зрялост, показаха добра игра. За съжаление не успяхме да отбележим гол, но се надявам, че в Гърция ще покажем също дори и по-добро представяне, ще успеем да стигнем с положителен резултат. С какво АЕК затрудни толкова Левски днес? С класта, с добрата си тактическа дисциплина. Смятам, че футболисти на това ниво, ако не сме на 101%, то тогава нас би ни било много трудно. А какво трябва наистина да покаже Левски след седмица в Гърция, за да може да отстрани АЕК? Нищо по-различно от това, което показва до момента. Трябва да показва себераздаване, трябва да показва дух, трябва да показва тактическа грамотност и разбира се, най-вече да вярва. Въпреки че Марко Груич не игра в този матч, с какво той може да допринесе в съблекалнята и за следващата седмица също? Това е един много опитен футболист, също така отлично момче с човешки качества. Смятам, че както отбелязахте, ще бъде много полезен и в съблекалната. Това е футболист с сериозна кариера зад гърба си, с голяма мотивация. Така че смятам, че е въпрос на време той да набере така нужната игрова практика и да покаже най-доброто от себе си. Георги Костадинов с коментар на двубоя. Май всъщност Левски какво трябва да направи след седмица за следващия двубой? Май просто да отбележи един гол повече с оглед на този двуостър мачник, който се получава. Очаквам такъв да бъде и следващия. Съвсем показано е така, но трябва да запази това, което каза господин Спасов, много добрата игра в защита, тъй като днеска наистина трябва да отбележим, че за да бъде добър този турнирен резултат, защитата има много голяма роля в това нещо. Въобще играта на целия отбор в фаза защита.
И за втория двубой това нещо ще бъде изключително важно. Не трябва да се допуска гол по никакъв начин. Аз съм сигурен, че с атакуващата мощ, която има отбора, независимо дали в 90-те минути или там, която и да е след това, ще успеем да вкараме гол. Е точно тази атакуваща мощ, за която и Хулио Веласкес каза, господин Спасов и вие преди това, че нещо там липсваше в тази последна третина, завършващи удар ли, последния пас ли, това как може да бъде подобрено и всъщност това ли беше момента, който можеше днес да наклони везните? Това трябваше да бъде момента. За съжаление, Сержиньо не можа да покаже качествата такива, които ги виждаме напоследък, но за това си има причина. Отбора на АЕК беше взел мерки и играше изключително здраво, с всички възможни средства. Виждате, че няколко пъти задържаха футболистите ни с ръце. За съжаление, главният съдия не ги отчиташе тези моменти за картони. Регистрираше само нарушенията и толкова. Това беше основното. Разбира се, и от нашите нападатели не се умяха така да се отскубнат, да направят нещо повече от това, което правиха до момента. И разбира се, искрено се надяваме, че следващия матч в Атина ще изглеждаме малко по-добре във фаза нападение. Но без подкрепа от втора линия виждате, че нещата не стават. Липсваше днеска ударната мощ на Сержиньо от втора позиция, също така и на Евертън Бала. Това е нашата сила. Двамата от втора позиция вкараха сумати голове тук последните кръгове. Днеска това липсваше, но аз се надявам, че в другия матч тези неща ще бъдат поправени, защото действително трябва да покажат повече от това, което показаха днес, за да може да се здобием с положителен резултат. Ще изчакаме да видим какво ще се подобри, да видим какво обаче ще иска да подобри и треньора на съперника Марко Николич сега. Отборът ви създаде наистина много шансове за гол. Разочаровани ли сте поне малко, че не стигнахте до победа? Честно казано, да. Това е равенство пред пълен стадион, като гости, макар и игрището да не беше в много добро ниво. Благодаря на нашите фенове, че дойдоха тук да ни подкрепят на тази страхотна атмосфера, но наистина накрая малко ми е болно, че не успяхме да спечелим, но разбира се, трябва да кажа, че този двубой може би можеше да бъде решен от един гол, така че отиваме на нашия стадион сега, където съм сигурен, че ще дадем всичко от себе си и ще опитаме да вкараме този гол повече. Можете ли да кажете, че сега е 51 на 49 за вас в процентите, тъй като ще играете вкъщи? Не мисля, че има голяма разлика, но все пак трябва да отбележим, че ние ще бъдем у дома този път. Ние ще се възползваме от подкрепата на нашите фенове и предполагам, че ще ни бъде малко по-лесно, защото там и игрището е в доста по-добро състояние. Ще можем да играем по-бърз футбол. И тук не можахме да си позволим точно това, но мисля, че това не е предимство за нас, все пак, че ще бъдем домакини във втората среща, тъй като Левски е опасен съперник и ще опитаме все пак да решим нещата. Изненада ли ви с нещо Левски в второто полувреме, когато се опитаха да направят промени, да се изнесат по-напред? Не мисля, че по някакъв начин ни изненадаха, но ние направихме някои тактически грешки в тази част на двубоя, които можеха да бъдат доста опасни за нас. Мнение от треньора Марко Николич, който може би също така от своя гледна точка разчета, че може би пък АЕК има малко по-голямо предимство. Хулио Веласкес смята, че обратно, това са нормални неща. Но в заключение, може би сега и вие да кажете, вече с поглед насочен към следващия двубой, очаквате ли нещо различно, промени и как всъщност искате да видите Левски? Единственото това, което трябва да направи Левски е, ако го сравним с днешната игра, е просто да вкара един гол повече. Наистина треньора на АЕК е прав, че публиката може би ще наклони малко везните, тъй като, доколкото знам, те също имат доста пламенна публика и стадион също ще бъде пълен. Това може да бъде плюс, но може да бъде и негатив за отбора на АЕК, тъй като понякога публиката влияе негативно на отбора. Единствено Левски трябва да остане спокоен, както каза и Жоро Костадинов, с хладен ум и горещо сърце и да вкара един гол повече. Господин Спасов. Аз съм съгласен с Ники. Определено трябва да подобрим играта в средата на терена. Футболисти, които играха днес,
мисля, че беха под нивото си, независимо, че противника беше по-силен и игра много стегнато, много здраво. Не им даваше пространства, играеха им пълтно за първа топка, но в края на краищата те са добри футболисти и могат да се отърват от тези неща. И разбира се, това, което говорех, от втора позиция трябва да има подкрепа за нападателите, ако искаме да победим. Днеска го направиха, но за съжаление само един-два пъти. Мисля, че не е достатъчно. Трябва да има повече подкрепа и естествено резултат тогава ще дойде. И това е което... Общо взето, да. Гол повече, по-добра игра в нападение, реално възползвано от шансовете, които, както видяхме в тези мачове, може и да не са толкова много, защото и днес чисти положения сякаш нямаше. Може би трябва да кажем, че това, че Аякс ще играе пред своя публика, може да го накара да бъдат по-отворени и да бъдат по-атакуващи, защото днешния двубой те играха с умисъл, че им предстои втори. И се надявам това нещо да им изиграе лоша шега. Ще разберем. Благодаря на вас, че споделихте времето си с нашите зрители, че бяхте част от завръщането на Шампионската лига на българска земя. Надявам се да се виждаме. Ще имаме поводи със сигурност, в който и да е турнир до началото на годината. Благодаря ви още веднъж, уважаеми зрители. Приключваме с днешната вечер. Левски и АЕК Атина оставиха всичко за реванша, след като не си отбелязаха голове в първия двубой на стадион Васил Левски. Въпросителните ще паднат след седмица. Спокойна нощ.